как казва така? Аз ще ти кажа. Най-якия вратар в света е путката. Знаеш ли защо? Знаеш ли защо? Защото навсякъде влиза. Не, бе, ти тъпа ли си? Най-якия вратар в света е путката. Защото отеднага хваща две топки и главният играч го изморява докато не повърне. А знаеш ли защо путката не може никога да бъде фризор? Що? Защото винаги има работа с келеши. Ти нищо не разбираш. Нищо не разбирам. Ти самата себе си не Само разбираш. разбрах за гола, ама за този келеш не разбрах. Ай, какво разбра от всичко това? Разбрах, че кой е най-добрия вратар, ли каза? Добре и? Путката е най-добрия вратар, защото таковата има две топки и на страната влиза. Още един път, моля ти се, какво разбра Алекса? Не знам какво разбирам. Не съм напусена хора. Алекса, какво разбра? Нищо. Вратар, след това? Какво казах? След 4 години. Коя година ще бъдеме? След 4 години? Да. 9-та. Кажи го цялото. 2029-та. Да те ебам в кревета. Алекса, Да. кажи ми, ама чуй ме сега добре. Записвайте хора, това е много интелигентно питане. Гледаме в очите, гледаме в очите. Алекса, как се прави най-грозното дете? Ама... Те не знам. Питай майка ти. Питай майка ти. Разбра ли? О, да. Какво разбра? Питай майка ти, бе, тя такова. Какво такова? Тя те донесе. Какво? Какво се случва Аз съм с... грозна. Не бе, кой ти казва така? Те? Не бе, кажи ми, какво се случва с един човек, като е бавно развиващ? Полудява. Как? Не съм напушена, стига. Какво се случва с човека, който е бавно развиващ? Полудява, бе. Взима лекарства. Добре. Ходи в лудницата. Тъпе. Сега идам. Добре. Кажи ми, дали на теб газът ти мирише? Не. Като сера, да. Никога не ти мирише газа. Там като сера. А като не сереш? Не. Добре, може ли да ми актираш, да ми покажеш физиономията на лицето, как правиш като сереш? Никаква не правя. Как не се стягаш ли? То само излиза. А? То само се излиза. Мале, толкова ли си широка в газа, ще ти излиза само лайното? А? Сигурно да. Значи яко го примаш, еба си.